Представям ви Регонда 102. Тук капачките на копчета ги нямаше, затова съм сложил, импровизирал съм с някакви други. Стана добре, получи се добре. Сега ви представям Регондата, добавен FM модул. Ето вижте, няма никакви добавени допълнителни ключета и така нататък. Ето. И сега да я чуваме първо. И кличката съм е реставрирал, оригиналната съм е направил да работи. Добре, спираме грамофона, пускаме средни вълни. Няма какво да хванем и FM модул. Репликаме си зори. Ми плати. Аз не чакам. Ползвам Експрес Факторинг. Качвам фактури онлайн и парите влизат по сметката ми сега. Просто думите си. Годност. Ната стойност работни. Нето за града по... Още да не е официално подкрепен. Аз с поглед казах. Ето. Вероника. Да, аз ще взема решение. След то са идва се закътне. Даваме косата. След... И няколко думи. Защо искаш да... Така, ето, още една и тя е готова на клиента. И ето, още една. Сменени кантове. Това е. Ето. 3 броя за една седмица. Поздрави от гаражния майстор. Айс.